пациенти се оплакват, че някои общо практикуващи лекари в страната са въвели така наречената нова такса компютър за издаване на електронни рецепти. Като така, вместо да заплащат по 2 лева и 90 потребителска такса, са принудени да плащат повече. Какви са мотивите? Въпрос към Благой Бекриев и неговия събеседник. Добър ден! Подобни сигнали на пациенти се появиха на официалния сайт на Националната здравноосигурителна каса. Някои от тях дори твърдят, че са освободени от заплащане на потребителска такса, въпреки това джипитата им са поискали средства, като този пациент, който пише, цитирам, имам телки и съм с заболяване, включено в списъка за освобождаване от потребителска такса. Днес отидох до личния лекар и за електронна рецепта ми поискаха да платя. Друг пък твърди, че за електронното обслужване при джипито е платил 5 лева, трети пациент пък се оплаква, че заради тази услуга са му поискали да плати 10 лева. До нас сега е доктор Костадин Сотиров, който е председател на Сдружението на общо практикуващите лекари в Пловдив. Здравейте! Нормално, законно и справедливо ли е да се иска такава такса от пациентите и има ли въведена такса компютър от джипитата? За такава такса аз не съм чувал да има въведена. Това дали е нормално и законно, трябва да го обяснат колегите, ако има такива, които са въвели. Иначе аз не намирам основание. Но след като имаме институции проверяващи, и то не малко, да проверят колегите и те ще си обяснат тези, които са въвели, ако въобще има такива. При вас в Пловдивска област има ли общо практикуващи лекари, които са въвели подобна такса? Не съм чул за такова нещо. В националния рамков договор, който е подписан с вашата колегия, има ли условие да се взима такса компютър за изписване на рецепти на диабетично болни, както и за антибиотици? Както в националния рамков договор, така и в наредбата за пакета от медицински дейности по здравна каса са записани дейностите, които извършваме по здравна каса, т.е. пациента не трябва да ги плаща и вече всичко, което не е включено в този пакет от дейности, респективно си заплаща от пациента. Но тъй като всеки случай е конкретен и индивидуален, най-точно ще си разбере, когато съответния колега, който е въвел институциите, говорят с него и той да си обясни мотивите за това нещо. Законно ли да се взима допълнителна такса компютър между 5 и 10 лева от пациент за изписване на електронна рецепта? За електронна рецепта нямам представа, нали? Тъй като ви казвам, че нито аз взимам, нито познавам някой колега и съм чул от някой колега, който да взима за такава, за да разбира основанията, нали, които са. Кой поема таксата при изписването на електронните рецепти и от въвеждането на електронната система, която от април вече стана окончателно? Имате ли проблеми? Сблъсквате ли се с такива? Таксата я поемаме самите ние лекари. Тоест това са дейности, които ние извършваме и на практика те влизат в общата сума, която получаваме за пациент. Няма индивидуално заплащане за нея. Проблеми има и то много големи и те не са с рецептите, които са тези обикновените белите рецепти, които не са по здравна каса. Те са точно с рецептите по здравна каса. И особено тези, които сега въведаха, които са ушким 100% безплатни, поради стари правила на здравната каса, които са още от времето, когато работихме на хартия. Всяка рецепта, която е с 100% реимбурсация, да се заплаща. Имаме технически проблем, се появи с звука. С тази тема и с тази такса компютър, доколкото се информирах, уважаеми зрители, ще се вземат и депутатите тази седмица, така че утре ще има такъв зададен въпрос. Подозирам, че и колегите от новините ще се ангажират с тази тема и ще има повече детайли малко по-късно в емисиите.